вечер, добър вечер, скъпи колеги, добър вечер, скъпи гости, добър вечер всички, на всички фенове на No Folk, апорисменти за самите вас, защото вие сте наистина на точното място в точното време. Тази вечер списание No Folk става на 14 години и ще връчи за 14-ти път своите годишни музикални награди. Тази вечер имам приятната привилегия от госпожа Маргарита Лозанова, главен редактор на списание No Folk, да ви приветствам с добре дошли, което го направих, разбира се, и да ви пожелая много усмивки, наистина много усмивки. Толкова силни усмивки, че като ви гледам усмивките, да съжалявам, че не съм станал заболекар, а съм станал и аз не знам всъщност какво. Наградите на фолк, на No Folk, както ви казах, тази вечер сте връчва за 14-ти път. Много певци са отличавани през годините. Наистина, изключително много певци от читателите на списанието са имали привилегията да получат тези страхотни награди. Но има от всички отличени само двама, които са печелили най-престижните статуетки за певец и певица на годината по цели 5 пъти. Нека всички аплодираме заедно 5-кратните носители на титлата певец и певица на годината Тони Стораро и Преслава! За връчването на тази престижна награда искам да поканя тук на сцената моята приятелка и ваша любимка Лия! Лия, здравей! Страхотна си, изглеждаш отново невероятно, заповядай на сцената, благодаря ти. Аз ще се кача нагоре, тя щом идвам, аз съм отгоре. Това са хора, които заслужават вашите аплодисменти, заслужават вашите усмивки, заслужават вашите емоции и вашите награди. Преслава, искам след 15 години пак да бъда на сцената и да мога да ви кажа честито, защото вие продължавате все така да творите и все така да получавате награди. Честито, много се радвам, страхотни сте. Творете и създавайте радост на хората още много дълги години. Първата награда, Лия, ще бъде връчена на кой? Може би на моя натрапчив еротичен сън Преслава. Апорисменти за Преслава, като дама, разбира се, е нейната първа награда, наградата на Преслава за изключителни постижения в поп-фолка. Апорисменти още веднъж. Другата награда за изключителни постижения в поп-фолка на певец на годината се връчва на Тони Стораро. Апорисменти и за големия Тони. Благодаря ви, дами и господа. От тук думите са излишни. Тони Стораро, моите асистентки, аз също. Апорисменти за невероятната и неповторима Преслава. Една жена ми каза, мразя те, за днеска трета е, не ми е ден. От още много ли откраднахте и престъпление със теб ли е? Зная в очите им съм черната, черната, която те е вързала. На карта гордостта си съм поставила, че те грешат, кажи им сега. Напила съм те, не, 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 кажи, в леглото съм пожар, а тук мълчи. Свалила съм те, не, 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 кажи, кажи им само как ти прави. Съм пожар, а тук мълчи. Свалила съм те, не, не, не.
Добър вечер на всички. Здравейте, приятели, здравейте, колеги. Наистина огромно удоволствие за мен да връча тази награда на една, на едно много слънчево момиче, на една дама, която изключително много обичам. И с голяма радост ще връча тази награда. Сега искам да станете на крака, да посрещнете един голям глас и голямата Тони Дачева! Хайде, де! Много благодаря, Стефчо. Чакай сега, с кой по-напред да говоря? С твоя. Добър вечер на моите колеги, на всички журналисти, на всички фенове, които сте тук тази вечер. Много съм щастлива. Искам да ви кажа, че наистина съм много щастлива, че получавам тази награда за цялостно творчество. Благодаря. Аплодисменти! Силни и изключителни аплодисменти! И сега още една награда, специална, която е за вокално майсторство. Господин Митров, наградата печели? Аз знам коя е. Знаеш? Отново едно много слънчево момиче, една жена, около която винаги цари голямо веселие. Една много добра певица. Аплодисменти за Кали! Направо ме изненадахте. Искаш ли първо да ти дам статуетка? Не, чакай малко. Марги, къде си? Ще те напердаш. Много ви благодаря. Не знам, това е огромна награда за мен. Дами и господа, аплодисменти са изключителната Кали. Кали, вокално майсторство, това значи, както се каза, пеене с устата, нали? Точно така. Да. Така. И сега имаме честа да връчим една специална награда, която е присъдена от нашите домакини Mega Dance Center и ще бъде връчена от Стойчо Желев, управител на Mega Dance Center. Господин Желев, заповядайте. Наградата за летен хит номер едно за 2011 година се връчва на Андрея за песента До край! Ах, каква хубост! Една дума няма да кажа повече, че става опасно. Добър вечер на всички от мене. Нали летен хит, аз затова съм толкова летна днеска. За всички вас, много ми благодаря за тази награда на Нов Фолк, естествено и на нашите домакини тази вечер. Казвам ви на здраве, няма какво друго да ви кажа, освен да се забавляваме, затова сме дошли. Специална награда от Пиано бар Арбат. Искам да поканя тук до мен на сцената Душко Петров. Добър вечер на всички. Според клиентите и персонала на Пиано бар Арбат, глас номер 1 за 2011 година е Преслава. Тъй като аз журирам обикновено на конкурса за красота, съм се приготвил една лента. На Преслава даваме и 1000 лева персонално ваучер. Скъпи дами и господа, скъпи гости, сега имам честа да ви помоля за изключителни аплодисменти за наградената за вокално майсторство на годината. Аплодисменти за Кали!
ден. Не бей сърце, искаш да избягаме с теб. Наскитах се, моите мисли махам се и обратно връщам се. Да си тръгна, невъзможно е. Моите мисли махам се и обратно връщам се. Да си тръгна, невъзможно е. Казах ти, не дей сърце, в гърба не се нанасят рани. Не сърце, в ръцете ми сега заспаме. Не сърце, в него толкова любов остави. Да си тръгна, мога ли? Моля те, веднъж ме излъжи. Дами и господа, скъпи приятели, скъпи фенове на No Folk, аплодисменти отново за изключителната и неповторима Тони Дачева! Добър вечер отново, искам да ви почерпя, приятели, и да поканя, моят дуетен партньор, Жоро Рапа, Млякосмет за всички.
нощ ми пожелава. Още в 10 вечерта. Даже мляко с мед ми правиш. За спокоен съм в нощта. Да излезеш се налага. Пак по работа било. Но те чака изненада. Лъжеш ме и знам защо. Споко няма да ходя на дискотека. И нощта ми няма никак да е лека. Тази вечер имам важна сделка, да. Ще закъснея, но ще се почерпим за това. Мляко с мед е за децата. Уиски с лед е за жената. Я налей едно голямо, нечесно, за тебе само. Мляко с мед е за децата. Уиски с лед е за жената. И след това и още нещо. И спокойно ще заспя. Чака изненада, лъжеш ме и знам защо. Бързам да се прибера, къде да паркирам колата. Ти ме чакаш на леглото с чаша уиски в ръката. Ето че влизам, сега стоя на вратата. Тони, дай ми целувка и да започнем играта. Мляко с мед е за децата. Уиски с лед е за жената. Я налей едно голямо, нечесно, за тебе. Жената и след това и още нещо и спокойно ще заспя. Вечер. Благодаря. Нонфолк е, може би, една от малкото медии, които освен за изпълнителите, дава награди и за творците в най-слушания жанр музика у нас. През последните години имаме традиция да каним нашите читатели, които да връчват тези награди. Затова тази година честа да връчи не една, а цели. Няма да кажа колко, да кажем няколко престижни статуетки има читателят на Нофолк Евгений Боянов. Евгений, заповядай, приятелю. Заповядай тук. Имаш честа да връчиш 5 следващи награди. 5, Евгений. Първата от която е за текстописец на годината. Нека видим номинираните в категорията. Номинации за текстописец на годината. Дони Василева. Йордан Ботев. Лили Димова. Лора Димитрова. Мариета Ангелова. Росен Димитров.
Тина Денчева. Аз плащам така, че сега. Текстописец на годината Росен Димитров. От името на Росен няма какво да ви кажа, освен едно огромно благодаря и да ви кажа на всички, за които той е писал, че е вложил във всяка една от песните, написани от него, по мъничко от сърцето си. Аз искрено се радвам, че той има огромно сърце и знам, че то няма да свърши. Благодаря ти, Кали. Сигурен съм, че Росен ти благодари за тези трогателни думи, които събудиха сълзи дори и в моите очи. Евгений, спокоен ли си? Спокоен ли си? Още веднъж да те питам. Това е като отрекох се, нали, три пъти. Защото трябва да връча една също много сериозна награда. И тя е за композитор на годината. Дами и господа, нека видим номинираните! Номинации за композитор на годината. Даниел Ганев. Кости. Мартин Биолчев. Николай Пашев. Оцко. Спас Лазаров. Флори. Композитор на 2011 година Мартин Биолчев. Заповядайте, чакаме ви аплодисменти за Мартин Биолчев. Мерси. Това ли беше, господин Биолчев? Благодаря ви много, изключително ползотворна реч. Произнесохте тази вечер. Мерси е много хубава дума. Това е също като Яхабиби Жотем. Обичам те и всички други такива. Така, три награди имаме да връчим. Едната е много неразбираема, особено за майка ми, но тя е много важна за всички изпълнители, наистина. А именно това е награда за аранжор на годината. Нека видим номинираните! Номинации за аранжор на годината. Тая времето. Велислав Драганински. На следващата среща с теб. Радах ти, тъй както стряхам. Даниел Ганев. Искам да съм лошата, носи ми по Димитър Петров. Как да кажа, гледай, гледай ме. Калин Димитров. Всякак ме наричай. Диджея ме и стата, кой пари. Кости. Оцко. Цветан Спасов. Аранжорите къде са, че не ги виждам? Е, тук отзад. Това ли са? Не, и там също има. Димитър Петров кой е? Аранжор на 2011 година. Очевидно е, че аз не съм Димитър Петров, но ще му предам тази награда и искам да му пожелая да направи още много хубави песни. Боянов, готов ли си да обявим следващите награди? Защото не само с песните, но и с прекрасните си фотосесии изпълнителите впечатляват в поп-фолка. Затова нека видим майсторите на обектива и номинираните в коя категория? Фотограф на 2011-та. Номинации за фотограф на годината. Не, нямам сърце за разпитване. Йордан Петков. Не, нямам очи за изплакване. Искам да съм лошата, носи ми по... Камен Вълканов. Не, как да кажа, моя тип жена. Костадин Кръстев, Коко. Спрях ли ти тока, бях. Момчил Христов. Точките обрати. Петър Тодорински.
кажа давай! Костадин Кръстев Коко! Много благодаря, че за втори път получавам тази награда. Благодаря на всички гримьори, фризьори, стилисти, които участваха в тези фотосесии, защото без тях няма да изглеждат тия снимки така. Благодаря на изпълнителите, които застанаха пред моят обектив, на No Folk и разбира се на всички, които гласуваха за тази награда. Мерси! Трябва да ти кажа, че сега имаме една много важна награда и сега ще обясня защо. Защото видеоклиповете имат все по-голяма роля за успеха на една песен. Разбираш ли какво ти говоря? Общо взето, сега ще наградим, ще видим номинирани хора, на които повечето от изпълнителите все още им дължат пари. Имам предвид, че това е. Но нека видим номинираните за категорията Режисьор на годината. Номинации за Режисьор на годината. Георги Марков. Ивайло Спасов. Йордан Петков. Людмил Иларионов Люси. Мартин Макариев. Николай Нанков. Николай Скерна. И седемте номинирани се вълнуват със сигурност. Мисля, че Яни Хуанг се вълнува много. И има защо? Защото режисьор на 2011 година е Людмил Иларионов Люси. Благодаря ви много. Знам, че е трудно. Надявам се да става по-лесно да се работи. Да. Не бюджета е толкова от проблем. Разбиране. Окей, благодаря още веднъж за тази награда. Мерси. Силни аплодисменти! Колко нощи виждаш в съня ми, неусетно ставаш ти греха ми. Всичко в тебе са любов навява, искам те за мен. Колко нощи виждаш в съня ми, неусетно ставаш ти греха ми. Всичко в тебе са любов навява, искам те за мен. Чигири какат, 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 хей! Чигири какат, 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 хей! Чигири какат, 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 какат! Давай, мори, ти си, давай! И зара! Колко мощни! Шейк, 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 шейк! Не искам вече да чакам, мина толкова време! Знам и ти го искаш, сърцето! Чакам и на толкова време. Виж ме, чуй ме, искам. Искаш. Сега да си с мен, де. Виж какво, мачко, дай нещо да направиме. Страх от любов да се справиме. Дай на бързо да ти прасна дуета. Щопо напоследък си нещо заета. Писна ми вече по дългите срещи. Нека да са кратки, ама по-горещи. Цяла вечер те гледам в очите и се моля да ми стигнат парите. Колко нощи влизаш в съня ми, неусетно ставаш ти греха ми. Всичко в тебе за любов навява, искам те за мен. Колко нощи влизаш в съня ми, неусетно ставаш ти греха ми. Всичко в тебе за любов навява, искам те за мен. Шейк, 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 шейк. Тук и сега. Не искам вече да чакам и на толкова време. Знай, че аз
падне пердето. Викай сервитьора да плащаме сметката, защото не издържам повече на гледката. Тая вечер ще блесна в живота ти, смятам да започна от легото ти. Извини ме, ако ставам банален, но дай да направим съжър ти реален. Тук ли сме, София? Не ви чувам! Колко мощи! Колко мощи влизаш в съня ми. Колко мощи! Неусетно ставаш ти греха ми. Всичко в тебе за любов навява. Искам те за мен. Колко мощи влизаш в съня ми. Неусетно ставаш ти греха ми. Всичко в тебе за любов навява. Искам те за мен. Честит рожден ден, нов фолк! На здраве! Нека бъде специално за всички приятели, за всички мои колеги, специално за Преслава. Видя ли? Ти се госпожи Саренска от сърце. Не сънувам, но не съм и буден. Скитам себе с теб, осъзнах когато те изгуби. Че обичам те, още се опитвам да приема. Как очите ти ме наказват, като гледат него. В ръцете му те пратих, платих за глупостта си. Какво да правя вече тук, закъснях печели друг. В ръцете му те пратих, но там ли ще останеш, наполовина като мен. Иска ли ти се да е, трудно е. И отново нека да смисляло за всички мои колеги, за най-веселите! За всички творци, разбира се. Вярвах на лъжи, защото исках. Късно го разбрах, спърках, но и няма как да върна времето назад, още се опитвам да приема. Как очите ти ме наказват, като гледат него. В ръцете му те пратих, платих за глупостта си. Какво да правя вече тук, закъснях печели друг. Ръцете му те прати, но там ли ще останеш, наполовина като мен. Иска ли ти се да е, трудно е. И нека бъде отново специално за всички колеги, за всички приятели. Оу, оу, айде друг. Ключата специално. Ръцете му те пратих, платих за глупостта си. Какво да правя вече тук, закъснях печели друг. Ръцете му те пратих, но там ли ще останеш, наполовина като мен. Иска ли ти се да е, трудно е. Приятели, благодаря ви от сърце. Предстои една много, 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 много важна награда, защото Колумб отдавна го няма, обаче винаги има нови открития. И сега предстои наградата за откритие на годината, откритие на 2011 година. А наградата ще връчи една жена, изключително красива жена, която няма нужда от грим, но това е нашата обща любимка, гримьорката Джули Ангелова! Джули! Да видим номинираните за откритие на годината! Номинации за откритие на годината. Ани Хуанг. Ваня. Връщам ти каквото взема. Веселина. Твоето тяло аз усещам.
Привличаш ме ти. Галин. Перфектно дори. Почти ме понуди. Ще ме счупиш, верно. Денис. Който го ще счупи да провери. Сигурно сега. Мария Петрова. Още други две жени. Давай, Роксана. Назаето с мен. Открития на годината се връчва наградата на Ани Хуанг. Не знам какво да кажа, освен че съм много щастлива. Искам да благодаря на No Folk и на всички почитатели на това прекрасно списание, на хората, които са зад мен и ме подкрепят, и да поздравя всички колеги в номинацията. Благодаря. Сега предстои награда за най-успешно завръщане. Тоест да видим кой къде е ходил през годините. Наградата ще се връчи от една певица, която също се завръща тази година на сцената след 7 години отсъствие. Дами и господа, аплодисменти за Диана! Нека видим кои са номинираните. Номинации за най-успешно завръщане. Топли са ми устите. Гергана. Мръсни са ми мислите. Даваме късо сърцето ми. Стефани. Отлъж си, отлъж си. Зали от мене всички. Татьяна. Мръвко сме, опознавай. Татьяна. Честито, много успехи, специални аплодисменти за това красиво младо момиче. Почти не съм се променила. Точно миналата година, когато присъствах на наградите на No Folk и тази награда спечели Кали, много тайничко си я пожелах наистина да спечела точно тази награда. Направих всичко възможно да направя хубави песни, да зарадвам всички мои почитатели и още безброй много, които вече ги имам. Благодаря ви от сърце. А сега, дами и господа, за мен отново е изключително удоволствие да обявя най-сладката и симпатична откритието на годината, откритието на 2011-та, Ани Хуанг! Имаш ръце, а хабил си време, имаш проблем, че ме нямаш мене, нека сложим ред. Виждаш едно, а ти чака още мислиш едно, а излиза двойно, зная какво ще ти се предложи. Неподготвен си, неподготвен, мога още, ако дойда, хайде пак да отговориш, мога ли, мога ли, хвана те някъде, неподготвен. Много ли мога още, нямаш понятие. Ако дойда, хайде пак да отговориш. Мога ли, мога ли, хвана те някъде. Не подготвен темата. Много ли мога още, нямаш понятие. Ако дойда, хайде пак да отговориш. Мога ли, мога ли. Нека сложим ред. Виждаш едно, а ти чакаш.
не зная какво ще ти се предложи. Неподготвен си, неподготвен, мога още. Ако дойда, хайде пак да отговориш, мога ли, мога ли? Званя ти някъде, неподготвен, темата много ли? Мога още, нямаш понятие. Ако дойда, хайде пак да отговориш, мога ли, мога ли? Званя ти някъде, неподготвен, темата много ли? Мога още, нямаш понятие. Ако дойда, хайде пак да отговориш, мога ли, мога ли? А сега следва една страхотна награда и тя е за оригинално сценично присъствие. Дами и господа, тази награда ще връчи фотографът Костадин Кръстев Коко! Да видим номинираните. Номинации за оригинално сценично присъствие. Алисия. Андрея. Анелия. Азис. Галена. Емануел. Теодора. Оригинално сценично присъствие една моя много-много добра приятелка Галена. Галена не е тук тази вечер. От нейно име много благодаря. Аз ще я предам лично. А сега време е да стане, както се казва, така да влезе още темперамент, още по-огнено да стане, още по-червено. Няма да говорим за цветове, просто ще кажем кралицата на всички купони – Бони! Давайте се и още нещо. През нощта разтопи сърцето ми, правил си го 100 пъти, остани в леглото ми до обяд като преди. Припомни ми любовта, че без нея ще умра. Хайде съблъзни очите ми, да, както преди. Хайде съблъзни сърцето ми, любовта ми припомни. Хайде съблъзни очите ми, знам, ще ме заболи. Хайде съблъзни сърцето ми, да боли, да боли.
ще дойда на мига. Знаеш го, нали така? Ще се взема дозата. Ще изчезна сутринта. Снова рана в любовта. Но без се ще умра. Хайде са възди очите ми, да, както преди. Хайде са възди сърцето ми, любовта ми припомни. Хайде са възди очите ми, знам, ще ме заболи. Хайде са възди сърцето ми, да боли, да боли. Любовта ми припомни. Хайде събъзди очите ми, да, както преди. Хайде събъзди сърцето ми, любовта ми припомни. Хайде събъзди очите ми, да, както преди. Хайде събъзди сърцето ми, любовта ми припомни. Хайде събъзди очите ми, знам, ще ме заболи. Хайде събъзди сърцето ми, да боли, да боли. Благодаря ви за бурните аплодисменти. Добър вечер. Взела съм най-добрия фотограф за кораж. Благодаря на Нов Фолк, че ме поканиха да връча тази награда. Честит рожден ден на списанието Много успехи. Нека да видим номинираните. Номинация за кавър версия на годината. Всичко е Глатено. Мария. Текст Тина Денчева. Аранжимент Калин Димитров. Грешница Емилия. Текст Мария Кихайова. Аранжимент Даниел Ганев. Искам да останем будни. Галена. Текст Марията Ангелова. Аранжимент Калин Димитров. Най-сладката Тони Стораро. Текст Дони Василева. Аранжимент Калин Димитров. От мен питието Преслава. Текст Тина Денчева. Аранжимент Велислав Драганински. Още три Мария. Текст Тина Денчева. Аранжимент Калин Димитров. Смелите си имат всичко. Емилия. Текст Росен Димитров. Аранжимент Фибус. И така, наградата за кавър версия на годината печели една жена, която ми е много близка на сърцето. Не искам да й кажа лично името, за да не си помислите, че е нагласено. Въпреки всичко, много те обичам. Песента е уникална, текст е уникален. Кой печели наградата, Коки? Емилия! Емилия и смелите си имат всичко. Добър вечер на всички. Благодаря на Коки, благодаря на Весела. За мен е чест, че точно една моя много голяма приятелка ми връчва тази награда. Весела, благодаря ти. Много се радвам, че точно тебе са поканили да ми връчиш за тази хубава песен, която Росен ми написа като текст. Песента «Смелите си имат всичко» е с послание. И наистина се надявам през 2012-та, пък и занапред да сме много смели във всяко едно начинание. Дами и господа, аплодисменти за Емилия, за младите певци, които не знаят служебния телефон на Нов Фолк, мисля, че завърши 101. И аз като го видя изтръпвам, нали? Но вие сега ще изтръпнете, защото и предстои ни една хубава награда, която е награда за дуетна кавър версия на годината. И точно на тази награда тази вечер ще връчи Анелия! Номинации за дуетна кавър версия на годината. Едно. Андрея и Борис Дали.
Текст Росен Димитров, аранжимент Оцко. На Екс Андрея и оркестър Кристали. Текст Росен Димитров и Марията Ангелова. Аранжимент Кости. Не се прави Стефани и Флори. Текст Йордан Ботев. Аранжимент Флори. Не спира да боли Азис и Малина. Текст Азис и Малина. Аранжимент Светослав Заров. Питам те последно Емануела и Сердар Ротач. Текст Росен Димитров. Аранжимент Оцко. Повече от любов Бони и Мистър Жуве. Текст Дони Василева. Аранжимент Мистър Жуве. Събота Теодора и Синана Кчол. Текст Веселин Веселинов и Синана Кчол. Аранжимент Синана Кчол. И наградата печели едно Андрея и Борис Дали, моята приятелка Андрея, която много-много обича. Аплодисменти за тях двамата! Айде, не чувам по-силно! Честито! Съвсем заслужено. Много ви обичам. Благодаря ти, Анеля. Здравейте още веднъж от мен. Много се радвам, че за втори път тази година спечелихме дует на годината Боре. Но искам да благодаря първо на авторите, на Оцко и на гръцки автор, забравихме името, но той знае, че го споменаваме. На Росен Димитров, макар че не успя да дойде, най-хуите текстове ги прави той. И знам, Боре, че докато правихме тази песен едно, знаехме, че тя ще ни направи едно. Благодаря ви аз, приятели. Тери, благодаря и на теб. Наистина, ти беше така инициаторката за тази песен. Наистина, страхотна песен и много хора я харесват. Така че, благодаря ви и на вас. Марги, благодаря ти още веднъж. Благодаря на всички. И продължаваме с следващата награда, която е за успехи зад граница. Успехи зад граница. А тази тъкмо награда би трябвало да я връчи някой чужденец, нали? Лео, my friend, Калпазанино! Давам награда на моята любима да. И същото любима да. На моите приятели италианци, защо много я обича. Извън да. Граница, нали? Така че... Извън граница, награда точно. Отива на Андреа! Дами и господа, аплодисменти! Как го подаде? Ами, благодаря ти много, Лео. Много си кубава. Благодаря. Все пак, тая май награда съм си абонирана за четвърти път я печеля. Въпреки всичко много се радвам. Благодаря ви още веднъж. Продължавайте се забавлявате, защото купона тече много здраво. Не, купона си тече много здраво. То е ясно. И от тук нататък ние много здраво продължаваме с тази изключителна... Невероятна изпълнителка, която наистина нямаше търпение да е при нас и вече е тук на сцената, дами и господа, аплодисменти за Емилия! Имам си и в пен клуб тая вечер, папо, на здраве! Ако ми пуснат и Ти, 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 ти
имам само едно в този живот. Нямаш очи за любовта, ще преминеш през мен и няма да спеш, може да ме предадеш, аз искам още с теб. Едно, имам само едно нещо в този живот, да съм толкова влюбен в теб. Ти го знаеш добре и погледнеш ли ме, не ме мразя обратното е. Има само едно нещо в този живот, да съм толкова влюбен в теб. Ти го знаеш добре и погледнеш ли ме, не ме брази обратното е. Съжалила минута дори, а искам до мен да си ти. Всичко от мен в твоите ръце ще захвърлиш далеч. Така лесно е, ти го можеш добре, а аз още искам с теб. Едно, имам само едно нещо в този живот, да съм толкова влюбен в теб. Ти го знаеш добре и погледнеш ли мен, не ме мразя обратното е. Има само едно нещо в този живот, да съм толкова влюбен в теб. Ти го знаеш добре и погледнеш ли мен, не ме мразя обратното е. Само едно нещо в този живот, да съм толкова влюбен в теб. Ти го знаеш добре и погледнеш ли мен, не ме мразя обратното е. Има само едно нещо в този живот, да съм толкова влюбен в теб. Ти го знаеш добре и погледнеш ли мен, не ме мразя обратното е. Сега следват важни награди и особено една моя любима категория, която винаги е била моя любима много категория и сега ще ви обясня защо. Защото да видим колко от вас всъщност я разбират. Награда за приемственост между автентичният и нов фолк. Разбрахте ли го това? Сега ще ви обясним. Не аз, а това ще ви обясни Тони Дачева! Тони, заповядай и нека видим номинираните. Номинации за приемственост между автентичен и нов фолк. Къде да отиш? Глория. Къде да шеташ? Сестра, брата. Десислава. На вечера. Сакаяме, сакаяме си. Ива Давидова. Мене, мама, чорба ти не дава. Кайно ми мал. Нелина. Райна. Глория! Моята приятелка Глория отново печели тази награда. Искаш ли
искам да поздравя Тони Дачева с нейната голяма награда тази вечер и да ви пожелая още много хубави песни да радва вас, публиката, зрителите, слушателите. А от името на Глория искам да се извиня, че тя тази вечер няма да може да бъде тук и да получи наградата. Да ви пожелаем още много хубави песни. Все големи имена бяха в тази категория и вярвам, че тази награда наистина е достойна и Глория заслужава това отличие. А сега следва наградата за най-проспериращ млад изпълнител. Затова искам по мое желание и по желание, разбира се, на екипа на Нов Фолк, тук до мен на сцената застане изключителната Бони. Ето е мали. Нека първо да видим номинираните. Номинации за най-проспериращ млад изпълнител. Замълчи, замълчи, стига ми. Дилан. Сусните куса ми измери. Знам си ги, но... Ваня. Ще си мерим степина. Дебора. Горещо с мене. Веднъж да си питал Джена. Не си, но с тебе пак съм. Хлътна толкова... Светелина Янева. Най-проспериращ млад изпълнител печели Цветелина Янева! Джена, също те харесвам и теб. Къде си? Добър вечер. Цвети не успя тази вечер да дойде, за което се извинява. Прощаваме и прощаваме. Да. От нейно име искам да честитя рождения ден на Нов Фолк. Да пожелая още много броеве и също така на всички читатели, които са гласували за нея. И тя за втора поредна година печели тази награда. Предай я от сърце. А сега имаме връчване на награда за дуетна песен на годината. Дуетна песен, една любима моя категория. А тази награда именно ще връчи още една моя любима Нина Никол. Номинации за дуетна песен на годината. Брой ме, Цветелина Янева и Рида Ал Абдула. Текст Росен Димитров. Музика, аранжимент Кости. Да те прежаля, Джена и Андреас. Текст Борислав Валентинов. Музика и аранжимент Николай Пашев. Неудобни въпроси Галена и Гъмзата. Текст Марета Ангелова. Музика и аранжимент Спас Лазаров. От моята уста Емануела и Джордан. Текст Росен Димитров. Музика и аранжимент Отско. Точка 18 Ивана и Годжи. Текст Годжи. Музика и аранжимент Годжи и Венелин Венков. Хайде, откажи ме, Преслава и Галена. Текст Росен Димитров. Музика и аранжимент Спас Лазаров. Щом ме забележиш, Алисия и Сарит Хадат. Текст Росен Димитров. Музика и аранжимент Флори. Дуетна песен на годината е Андреас и Джена, да те прежаля. Дами и господа, аплодисменти за победителите в дуетна песен на годината Джена и Андреас. Много благодарим за наградата. Много благодаря на Марги Лозанова още веднъж. Марги, благодарим за прекрасната вечер. Благодаря на всички, които гласуваха за нас. Благодаря на авторите, с които работихме през годината. На Ники Пашев, на моята сестра, която направи текста. Много благодаря на всички вас. Радвам се, че песента стана дует на годината. Андреас, искаш ли нещо да кажеш? Искам и аз да благодаря на Нов Фолк и на всички, които са гласували за нас. Мерси. До тук с лошият късмет, повтарям си сама. Съмлям себе си след теб,
за да продължа. Но не се подреща пазена, в него липсва онова, което караме там да те мраза. Затварям тази страница, сърцето ми като стъкло се разбива, той парчетата ще събира. Не, нямам сърце за разбиване, не, нямам очи за изплакване, няма и любов, минало време. Не, нямам сърце за разбиване, не, нямам очи за изплакване, вечно с неба ми да те прещава. Очите ти видях какво за тебе съм била. И от тебе не бях плакала, завиж ме сега. Не се поднеща пазена, в него липсва онова, което караме да те не мразя. Затварям тази страница, сърцето ми като шекло се разбива, кое парче да ще събира. Не, нямам сърце за разбиване, не, нямам очи за изплакване, няма и любов, минало време. Не, нямам сърце за разбиване, не, нямам очи за изплакване, вечно с ляпа ми да те прижа. Номинации за видеоклип на годината. Брой ме, Цветелина Янева и Рида Ал Абдула. Режисьор Николай Нанков. До край. Андрея. Режисьор Людмил Ларионов Люси и Георги Марков. Манастир. Камелия. Режисьор Николай Нанков. Не пред хората. Галена. Режисьор Людмил Ларионов Люси. Предай се. Андрея и Борис Солтарийски. Режисьор Мартин Макариев. Притеснявай ме, Цветелина Янева. Режисьор Николай Нанков. Щом ме забележиш, Алисия и Сарит Хадат. Режисьор Йордан Петков. Видеоклип на годината. Това е наистина... Аз съм съгласен с това. Брой ме, Цветелина Янева и Рида Ал Абдула. Режисьор Николай Нанков. Още веднъж благодаря от името на Цвети. Номинации за песен на годината. Ако те бях хранила, Джена. Текст Марията Ангелова. Музика Кенан Сербест. Аранжимент Пламен Иванов Пачо. Да ти го дам ли? Галена. Текст Росен Димитров. Музика аранжимент Цветан Спасов. Как ти стои? Преслава. Текст Росен Димитров. Музика и аранжимент Кости. Крайна мярка Емануела. Текст Росен Димитров. Музика и аранжимент Оцко. Искам да съм лоша.
Ненаситна, Глория. Текст Марията Ангелова и Глория. Музика Мартин Биолчев. Аранжимент Димитър Петров. По-страшно, Цветелина Янева. Текст Росен Димитров. Музика и аранжимент Богдан Филипеско. Проба грешка, Анелия. Текст Лили Димова и Лора Димитрова. Музика и аранжимент Николай Пашев. И сега ми е много приятно да връча тази награда на една изключителна жена и изключителна певица. Проба грешка и Анелия. Текст Лили Димова и Лора Димитрова. Музика и аранжимент Николай Пашев, Анелия. Браво, Анелко! Ами, какво да ви кажа? Много съм щастлива. Истината обаче, че винаги съм казвала, че ние изпълнителите сме това благодарение на първо място публиката, вие хората, които не правите силни на сцената и с екипите, с които работиме. Така че тази награда е обща, благодаря на Ники Пашев и на Лора Димитрова и Лиляна Димова. Заедно с този екип създадахме песента. Благодаря на Кирил Чулков за това да изглежда, нали, нашия... Аплодисменти за него, гримьор. Благодаря на Марги. Успех ти желая, още по-големи успехи. Бъдещи. Нищо повече, легнах си с теб, а не трябваше, знахме добре. Беше грешка и това любов. Исках те за нощ и остана две, се повтаряше за последно е. Стига толкова, тази лудост трябва някога да спре. Сега ти казвам проба грешка, пак тук се върна. Проба грешка, но ще си тръгна. Тази грешка ще поправя. Нищо не е, че не е дочигава, но колега, аз обичам френската мода. Повече за по-дъжи. Тази грешка ще повторим за последно. Да
И сега идваме, мило мое, идваме, както ми викаш, мило, аз ще ти кажа какво следва от тук нататък. От тук нататък една изключително важна награда, която е нещо много общо, нещо много важно, нещо, което се прави много, много рядко, не всяка година, именно албум на годината. И именно тази награда ще връчи тази вечер Емилия! Номинации за албум на годината. Задавай ми неудобни въпроси. Аз, Галена. Без въпроси. Ерик. Гадна порода. Азис. Забавляваш ме. Есил Дюран. Игри за напреднали. Анелия. Имам нужда от теб, Глория. Как ти стои, Преслава. Албум на годината, мисля, че заслужено. Аз и Галена. А награда? Хари, заповядай. Аз много се радвам, че Галена взема тази награда. Искам само няколко думи да кажа, понеже я няма. Бях на промоцията, страхотна промоция, невероятни клипове, невероятен труд, за което и честития. Дано да го види това всичко снимано тука. Честити ми всички колеги. Следва една много важна награда, даже бих казал най-чаканата от мен, защото нямам търпение тя да целуне водещия. Най-вече от благодарност, някаква такава сантименталност или то ли така. Тази награда е за певица на годината, дами и господа. Певица на годината, която ще бъде връчена от нашия рожденник на годината. Не, че всички не сме, нямаме рождени ни тази година, но наградата ще връчи Борис Дали. Номинации за певица на годината. Андрея. Анелия. Сложно, невъзможно, най-миле си. Той остава, той остава. Галена. Сладко да ме наранява. Повярвай колко съм красива. Глория. Съм го чула и преди. Не, нямам сърце за разплакване. Джена. Не, нямам очи за изплакване. Ти ме разкри и дреме ли. Емануела. Хайде прибирай ме и ме отнеси. Синьо ме се лува. Преслава. Като запина. Приятели, певица на годината е Преслава! Преси, пожелавам ти много здраве, много любов, щастие, успехи и винаги да правиш такива хубави песни. Благодаря. Благодаря на всички, които са гласували за мен. Сигурно съм ви омръзнала през годините с благодарностите. Шеста поредна награда, No Folk. Благодаря ти, Маги, Пете, на целият екип, който работиме заедно. Ами какво да кажа? Има вече наистина за какво да черпя, така че да ви поздравя с песента. Благодаря ви, че ви имам. Имам късмета да имам наистина най-готините фенове. Мерси! Да те заболи, като ме погледнеш, да извикаш остани. Мисля да плача или не поне пред теб. Не дей ме целува, като за последен път. Тази вечер аз черпя, аз плащам така, че сега ще блъскам, ще чупя. За всяка погрешна сълза ще хвърлям, ще чупя. Всички рани ми бяха от теб, дължа ли ти нещо? От мен питието.
вече тръгваш, те подавна няма те. Да беше изчакал да ми минат раните. Давай да полеем, че не съм жена за теб. Скъса ми душата, сякаш беше етикет. Тази вечер аз черпя, аз плащам така, че сега ще блъскам, ще чупя. За всяка погрешна сълза ще хвърлям, ще чупя. Всички рани ми бяха от теб, дължа ли ти нещо? Чупя. За всяка погрешна сълза ще хвърлям, ще чупя.